Селекцията предимно ще бъде от местни състезатели, както знаете. Сме привлекли доста от юношите, да може да се приспособят към мъжкия футбол, защото до сега са играли само юношески футбол. Това е хубаво, защото те имат и година, в която имат да избутват, да изкарват и старша възраст, така че това е хубаво, колкото по-рано се приобщат към мъжкия футбол, толкова по-добре. На брой, ако ме питате, може би ако приема, нали, че имаме тук в района и от села, може би ще станат около 10-12 души на брой, което до сега смятам, че дори в нашата лига и не само в нашата лига няма отбор, който да е привлякал толкова юноши и рожби на народния си клуб, нали, как се казва юноши. Това е добре. Вече зависи от тях да са сериозни, да се приспособят към мъжкия футбол, да бъдат стриктни изпълнителни. Това е доколкото мога да кажа за селекцията. Сега сме в те първа процес, ако могат да се привлекат едно-две млади момчета, които са минали школа и да помогнат на отбора, но пак казвам, млади момчета ще бъдат и те няма да са опитни и се надявам всичките млади играчи покрай тея, които разполага мъжкия отбор, да се научат, да се рутинират и след време те да са бъдещето на градския отбор. Очакванията за новия сезон са да се утвърдиме в групата. Надявам се, ясно за всеки ще бъде доста по-трудно, отколкото миналата година, защото младостта, както знаем, е неопитност и това трябва време за да се нормализират нещата, но пък ние ще дадем шанс и смятам, че с общи усилия и с много труд ще се пребориме да се утвърдиме в групата. Пак казвам, няма да е леко, защото с толкова млади футболисти, сега който и да питате, в футболните среди знаят, че не е лесно. Трябва футболистите първо да се приобщят, да се аклиматизират и тогава да има резултат, може би по мои сметки, нали, това с което съм се занимавал. Футбол става до 2, 3, до 4 години, така че това очаквам. Трудна година, но с общи усилия, пак казвам, мисля, че ще се пребориме и ще се справим, колкото и да е трудно.